Приятели, имаме много важна новина от днес и от вчера. Късно вечерта разбрахме нещо много важно. Бай Георги още не знае за това нещо. И хората не знаят какво се случва. Казусът с овцете в Велинград е приключил официално. Това трябва да се знае. Той човек се пребори много достойно и е пример за подражание. Трябва така хората да се борят, както Бай Георги се бори. Вчера имаме официално отговор от лабораторията Сират в Монпелие. Те казват в отговора, че се дистанцират на 100% от пробите, които са изпратени от БАБХ. Дистанцират се. В отговора пише, че те БАБХ нямат право да използват името на лабораторията Сират. И на практика пробите на БАБХ са нелегитимни. Това означава, че те нямат нито една легитимна проба, която доказва чума. Друга информация, която имаме е, че когато са правили от лабораторията в Сират, когато са правили ДНК анализ на въпросните проби тук, които уж са взимани от тези животни, установени са две ДНК-та вътре. Едно на здрави животни и едно на болни. На практика това, което се случва, е, че БАБХ са заразили пробите, но не са се сетили, че на ДНК експертизата това нещо ще излезе. Друга много важна информация. Имаме официален отговор от ОЛАФ. В момента се води разследване срещу БАБХ и по наша информация имаме тук в България 3 много сериозни прокурора, които разследват казуса, защото ОЛАФ така са установили, че има много сериозно източване на евросредства и БАБХ може би ще си платят цената, която заслужават. И аз, ние като цяло държим да видим не само оставки на такива на второстепенни и третостепенни играчи, държим да видим оставките на абсолютно всички, които са участвали в тази цялата порочна измама. Точно. Защото БАБХ вече доказано излъгаха абсолютно всички медии, всички български и международни институции и предизвикаха международен скандал. Излъгаха и целият български народ. И целият български народ. Обаче народа показа единство, показа, че това нещо не може да се търпи повече. Хората в цяла България вече се организират. Знаят, че БАБХ не е легитимна институция, която може да влиза и да избива животни като някаква терористична организация. И Бай Георги, в навечерието на най-светлите празници ние имаме една много хубава новина. Казвай! Вие съвсем скоро вече ще може да си продължите живота по-старому. Много благодаря ще бъда за подкрепата на българския, истинските българи. Да бъдат живи и здрави. И на всеки пожелавам весели празници, да бъдат живи и здрави в цяла България. И искам да ви поздравя за подкрепата. Не давайте животните да се убиват, защото ще ви липсва много. Много ще ви липсват. Това години са създадени от прадедите ни. Няма да има животни. И искам да подчертая. Осъзнайте се, българи. Това нещо се гради години. Няма да има такива стада в България. Много ще плачеме. Много. Аз плака денонощно за животинките. Животинките са здрави и раждат. Много здрави агнета. Не умират. Не умират. Всеки Божи ден имаме агнета. И след малко ще ги пуснем навън. Гледайте ги цяла България как търчат и как се хранят животните. Благодаря ви от сърце на всички истински българи. Да бъдете живи и здрави. Слава на Бога. Господ е с нас. Абсолютно. Ма с всички нас. Не само тук. С всички хора, които имат... С хората, който вярва в Господ, Господ ги пази. И ще не опази до края. Господ напред, ние по него. Вярвайте в Господ, истинските българи. Бъдете живи и здрави. Който е с истината, Господ е с него. Точно. Точно. Който вярва в Господ, истинския български народ, Господ ще го придружи до края и ще го спаси. Аз съм с него. Искам и вие да бъдете с него. Бъдете живи и здрави. Вярвайте в Господ. Гледайте какви неща се случват. Здрави животни искаха да ги убиват, но Господ ги спасява.
Значи хората трябва да се научат да си пазят бащинята, имота, Точно! стопанствата. От прадедите им, от бащинството, от преддедите им, които са оставили на тази българска земя истински български стада. От години са създадени и ще бъдат живи и здрави. Пожелавам в тия весели празници на цяла България да им са живи и здрави стадата, със семействата, да може да ги гледат за цял живот. Амин. Да бъдете благословени от Господ. Дай Боже всички. Сега обаче нашата работа не е приключила. Понеже твоя проблем е решен, обаче проблема на много други българи остава. Вчера бяхме на среща с животновъдите в Калофер и установихме, че по същия начин им дават пасища, притискат ги, мачкат ги и в един момент чият с някаква нова болест. Доказахме, че чума тук няма по овцете в България. Сега предстои да докажем, че няма и шарка, защото това е другото основание, с което БАБХ изтребват животните. И това ще го докажем. Между другото, те са нелегитимни. Хубаво е хора да знаете следното нещо. БАБХ преди няколко години са имали европейска програма, от която са получили, усвоили са, така да кажем, усвоили са. Чуете ли думата усвояване, да знаете, че това е кражба. Винаги става въпрос за кражба. Усвоили са 3 милиона. С тези 3 милиона е трябвало да сертифицират хората, които да взимат проби от вашите животни. Това се казват пробовземачи или не знам как точно. Та, понеже те са усвоили парите, няма в момента нито един служител на БАБХ, който да има лиценз да дойде да ви вземе кръв от животните. Така че тези хора не случайно не издават заповеди, просто те не могат да издадат, защото това е незаконно. Няма как да го издадат. То няма кой да дойде да ви вземе кръв от животните. Не ги допускайте в момента, каквото и да ви говорят. Това са хора, които ще ви залъгват, ще ви замазват. Ма ние само преглед, ма ние само така и в един момент ще дойдат да ви избият животните. Инвентаризация, едното, второто. Абсолютно. Значи, имаме случай в Шумен преди няколко години. Момчето влизат по същия начин, лъжат го, избиват му животните, с идеята, че му дадат обещетение, подлъгват го, пари не му дават, една стотинка и не само, че не му дават, а му дават 14 години забрана да гледа животни. Това е буквално унищожение на този човек за винаги. Да. И нашата работа не е приключила. Аз призовавам всеки човек, който иска по някакъв начин да е съучастник в това добро дело, което захващаме сега. Ние трябва да направим една обществено достъпна платформа, която да е отворена за абсолютно всеки един човек, който има проблеми. Да вкараме всичките документи от този казус, да вкараме всичките документи от предишните казуси и да направим една учебна платформа, в която всеки един животновъд може да се защити и да види как сме се справили ние, как се справили хората с проблемите преди това. Трябва да направим един документален филм. Тук вече ни трябват хора, които искат доброволно да съдействат. Трябва ни някой, който да може да пише добре, трябват ни хора, които да могат да снимат или да използват видеята, които вече ние сме заснимали. Екипи, юридически. Да, юридически екип ни трябва да може да се подготви тази платформа, тя да е от хората, за хората и тези хора да имат достъп, ако им се наложи по някакъв начин да се възползват от тези знания, защото това са много големи знания, които да им бъдат предоставени безплатно. И всеки човек с проблем да може просто да отвори, да види в тази ситуация как да постъпи, в тази ситуация как да постъпи. Трябва информация да можем да дадем на хората как да си учредяват инициативни комитети по места. Примерно във Велинград животновъдите в цялата община да могат да се сдружат, да си направят инициативен комитет не само на животновъдите, но и на производителите като цяло. Абсолютно. Те не идват. Те знам, че не идват. Но когато Това се прави трябва да го инициативен кажеш, комитет, да слушат. много важно е да знаете, че когато се прави инициативен комитет, той не се регистрира в съда. Хората, които участват в инициативния комитет, участват само в учредяването му. И тези документи не се виждат от община, от тия власти имащи бокуци, които са в момента, не се виждат от съда. Те не фигурират никъде. Така че това е най-правилният начин. Ние на практика по този начин създавате едно НПО, което НПО обаче е непрозрачно. Може да си отворите сметка дарителска на инициативния комитет, дори някой да има запори. Да. По този начин може да си отвори сметка и да се работи за общо благо. Другото хубаво е, че инициативният комитет, да кажем, ето сега ние създаваме тук всички хора един инициативен комитет. И председателът обаче тръгва по лош път. Ние можем да го изхвърлиме, този инициативен комитет да го заличиме
просто да го оставим да си работи сам със себе си този човек и да създадем нов инициативен комитет, в който този човек е изолиран. И по този начин винаги може общността, която е, да се грижи за останалите и да си помага. Трябват ни доброволци, хора, които да помогнат в тази платформа, създаването на тази платформа, за да може от тук нататък всичките хора, които се борят за българския поминък по някакъв начин, животновъди и земеделци, да имат някаква защита, ние да им направим една хубава платформа с достатъчно информация, от която те да черпат тези знания и да си помагат един на друг. За това нещо ние създаваме една група в Телеграм, аз във видеото отдолу ще пусна линк. Тя се казва Защитниците на българския поминък. Който има желание, добре дошъл е, влезте в линка. Телеграм е приложение като Viber, всички имаме Viber. Сваля се за 2 минути, много е добро. Нека да имаме там една така платформа за комуникация. Вътре ще направим няколко работни групи и на база на това ще изградим платформата, който до сега е бил съпричастен, но не е имал възможност да помага със знания и с умения. Сега е най-точният момент. Ставайте, снимайте сега животните. И ето, вижте, и овцете в момента се радват на новината. Вижте как припкат. Погледнете ги, Българио. Ето ги. Ето ги овцете болни от чума. Погледнете за какво става въпрос. Истински български стада на изчезване. Погледнете ги. Как търчат да може да хапнат. Гледайте ги, те са на лице, всеки ден ги пускаме навън да гледат цяла България. А най-хубавото е, че вече има достатъчно пространство за да тичат и виждате сами, че ако преди имаше 2-3 куцащи, в момента няма, което е много важно. Въпросното пространство, ето тази ограда, която виждаме тук, между другото, е единствената причина да се теглят пари от набирателната сметка и благодарение на нея, вижте в момента, няма болни, тая леко само накуцва, нищо и няма, ще и мине. Това е. Да, да отпадне карантината, да може да освободиме животните да се движат по гората. Това е истината, другото не искам. При положение, че няма чума, няма. Вече доказано, че няма проби и няма правно основание да има Точно. Карантина, така че ние призоваваме институциите по най-бързия начин да бутнат тази карантина, за да може не само животните на Бай Георги, и да спиме спокойно. А всички животни в региона да може да се движат, да излизат, да могат да са живи и здрави. Благодаря ви много за вниманието. Точно.